Пътуваме и често не гледаме точно на къде вървим. А около нас история на 7000 години. История, разказваща легенди за изкусни занаячи, опитни овци и красива любов. Легенди от миналото, а живи и днес. Такава богата култура строи около нас. Виждаме я, усещаме я, чувстваме я. 70 века в Мездра съжителстват различни раси, религии, ценности и виждания. И сякаш неусетно, 7000 години по-късно, ние отново създаваме историята си. Търсим себе си в миналото и гледаме в бъдещето. Мездра – наш дом, наше бъдеще.